хора, ние се завърнахме. Аз съм Зомбирактор и с мен е Darkman 401. Сега ще покажем, събрахме малко айрон, също така намерихме животни, трепахме зомбита и картофи, дини, коли намерихме от тях. Така, взехме кошки, прасета, найдахме там кошка отишла, сета и крави. Сега... Не, че сме ги взели. Не, привлекахме ги с пшеница. Да. Има Томечек просто. Ей, там. Не. И трябва... Сета. Ей, това е. Не. Добре. Както и да е, хора. И кокалите от тия скелети ги фърлихме, па можеше да ги направим на костен страх. Верно е. Сета. Няма, да си направим кофи. Да. Къде е? Да. Сега ще кажем как се правят кофи. Взимате. Те са много лесни. Тук. И става. Ние мислим да си направим Торта. Да, някаква торта, тя се прави много лесно. Да, обаче няма шугарки. Да, тя ще е порасна скоро. Дано. Добре, ще я На първо. няма да се. Да, напълно. Ние ги вземе тия животни, например, свинете ни трябват за храна. Да, ще ги разбъдим. Кошки. И вътре вътре по ги. Тай си да иде там е Да. вътре. Ето така се прави кофе. Майко. Това не е хубаво. Не. Да се тая бърка. Да си са там навън, какво ще ги се и нататък продължава. Там вода, картофи, там моркови, така. Сега ще приберем. Там ми трябва захар. Трябва да си теглим оная програма. Да, сменим къщата ви. Да. Но не става. Така че няма. И ти показва къде е къщата ти. И ние си пекахме това. Морков, да. Не морков, на картоф. Спомням. Ето така изглежда пекиме картоф. Той ми наеде повече. Трябва да Чакай! Аз го направих на такова, така, не види да. Така. Има някакви бомби тук. Ми дам си един меч. Дам си арам меч. И това беше до